Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Ако сте гледали лайфовете, знаете от колко време мрънкам и искам да си подобря компютъра. По принцип много ми се искаше да го направя с партньорство, но тъй като очевидно няма да се получи, затова се погрижих сам. Точно така, днес ще сменим основните части на компютъра ми. Освен това, не само компютъра. Получавах изключително много коментари за камерата, въпреки че тя не беше виновна, а осветлението беше виновно. Защото не знам дали сте забелязали, но няколко клипа насам камерата се държи изключително по-добре и това е защото най-накрая си сложих професионалните софтбоксове, на които едната кружка само струва 60 лева. Та, както споменавах, мрънкахте за камерата и въпреки че в момента се държи доста по-добре, аз се погрижих, нещата да стават още по-добре. Като не съм сигурен точно кой модел беше, няма значение, една на Panasonic видеокамера, която ще използвам за компютъра. Това нещо снима на 4K. Точен модел ще сложа долу в описанието, защото си нямам идея от такива неща. Дори не съм я пробвал, тъй като чакам устройството Elgato Camlink, тъй като без него няма как да работи на компютъра. И освен това тази камера ще я ползвам за проект E30. За този проект имам общо 3-4 камери. В първи епизод всичко беше заснето само с една, но от втори ще бъде доста по-гатино, защото ще има много повече гледни точки. Освен това си мисля нещо и с дрон, така че нещата да изглеждат още по-професионални. Но всичко с времето си. Правя нещата абсолютно сам и затова всичко се случва малко по-бавно. Но ще се погрижа. Камерата обаче днес не ни интересува, няма да правя видео за нея, защото както казах не разбирам. Просто си я включвам към компютъра, когато дойде устройството и предполагам ще забележите драстична разлика, защото картината е брутална. Цената на камерата иначе е към 1500 лева. Така. След което, най-важното нещо, компонентите за компютъра. Един от най-големите ми проблеми, RAM памета. Тук разполагаме с 32 гигабайта RAM памет, която работи с честота от 3600 МГц на HyperX. Мисля, че и старата ми RAM беше HyperX, не съм сигурен. Следващото нещо. Процесора. Моя е изключително измъчен вече. Справя се все още, но определено имах нужда от подобрение. За хората, които са в Дискорда ми, предварително знаеха за частите, тъй като бях направил пост там. Така че ако не сте в Дискорд сервер ми, добре дошли сте, линк към него може да намерите долу в описанието и само през този линк може да влезете. Тук, дами и господа, имаме Intel Core i9-10980 Extreme Edition, който е 18 ядрено чудовище. И тъй като този процесор, ако не се лъжа, трябваше да излезе януари месец, а все още сме януари, когато снимам този клип, тъй че съм го взел веднага след пускането му, поне така чето, пък не знам. Цената му е 2300 лева. По принцип исках да поръчам предната версия на този, който е 16 ядрен, само че нямаше него, нямаше 12 ядрения, нямаше 10 ядрения, и накрая викам, дайте ми най-скъпото, просто не мога да се занимавам. И най-трудното нещо за този процесор беше откриването на дъно, защото сокетът му е 2066, ако не се лъжа. Да. И има изключително малко дъна, които също са изключително скъпи. Аз взех средно скъпо, ASRock X299 Steel Legend, което мисля, че ми струваше към 560 лева, нещо такова. Ами и това е, представих ви частите. Сега. Тук трябва да разчиста операционната и да започнем с подновяването на частите. И тъй като знам, че със сигурност ще питате защо не си сменил видеокартата 1080 Ti, нали, вече има доста по-нови. Ами за момента не мисля, че имам нужда. Другото нещо, което ще инсталирам е ето това нещо, което съм го показвал на стримовете. По принцип не мисля, че има човек в България, който го притежава освен мен или единствено някой, ако има доста сериозна връзка с Acer. Това е Acer Nitro Stream, компютър, от който може да се стримва и по този начин ще улекотя доста работата на моя и заради това не мислех да си сменям видеокартата, защото за момента ми върши идеална работа. Днес обаче няма да се занимаваме с това компютърче, тъй като него ще го инсталирам съвсем отделно и няма да го показвам на клип, защото той е като обикновена кепчър карта. Единственото, което при него в момента ме спира е, че нямам трети монитор, а пък в момента на този етап слагането на трети монитор не мисля, че е възможно. Мисля тотално размесване на нещата в стаята, така че в бъдеще ще разберем какво ще се случи. А сега ще се върнем след мъничко
когато съм разтъчил абсолютно всичко от компютъра и съм го плюснал да го оперирам. Така, първо трябва да разкачим абсолютно всичко от сегашното дъно, което ще стане адски бавно и изнервящо. За начало мисля да разкарам видеокартата, понеже тя ще ми пречи за другите неща. Едното ми SSD не е закрепено, което значи, че сега най-вероятно ще имам възможност да го сложа като хората. А и то на отверката супер малко държи магнита, което не е добре. Опаля да не изгубя нещо, супер много мразя да работя с такива неща. Въпреки, че ме кефи да сглавям и разглавям компютри, трябва да натиснем пинчето. Ето така и видеокартата е вън. От тази страна е леко прашна, това ще го оправим. Аз не трябва да махам RAM памета, даже и процесора няма да махам. Защото тези компоненти искам да ги дам на брат ми, затова няма да махам абсолютно нищо всъщност. Само да разкачим това тук, което е за стоковото охлаждане. Трябва да сваля и вентилатора, защото него трябва да си го взема и да поръчам друг. То това чудо май превърта, бе. Дали ще излезе? Уху. Ще излезе трънци. Остана само това тук. Само че как ще си пъхна клещите там, нямам никаква идея. Това ако мога малко да го отместя. Оп, още мъничко. Идеално. Я да видим. Последно мисля, че в Англия си сменях термопастата или не съм сигурен. Оп. Така, би трябвало вече всичко да е освободено. Е, точно на края ли? Да ти се не види. Оп, излезе. Изглежда окей. Опаля. С Богом. Казваме чао на това дъно. Тук малко трябва да поуправим. Да речем на 50% сме готови. Уляля! Здравей! Изглежда направо прекрасно. Ще инсталирам първо RAM памета, тъй като тя ще бъде най-лесна. Натискате хубаво, за да щракне и сме готови. Първата плоча с RAM памет е поставена. Сега поставяме и втората и остана процесора да го инсталираме, да сложим видеокартата. Звучи просто, но ще ми отнеме поне сигурно още 40 минути. И ето, че всичко по компютъра е готово. За жалост нещата не се получиха в началото както трябва. И то поради моя вина, тъй като аз съм го взел преди много време и съм изгубил кутията и то е имало съвсем други сапорти, които трябва да се сложат. Аз се чудех защо не става. Другият проблем беше, че поради някаква причина RAM памета не се разчиташе от дъното, което после се оправи ей така от само себе си. И се наложи да отида до Турбо, на който съм му адски благодарен, че ми помогна. Линк към неговия канал ще може да откриете долу в описанието. Освен просто да сглобим всичко, с него направихме и кейбъл менеджмента. Сложихме допълнителни вентилатори, които сега ще ви ги покажа. Вчера, ако сте гледали стрима му, сте видяли. И след като качих стори в Instagram как всичко е наредено по дъното, получих коментари от сорта, че защо слагам за Бога въздушно охлаждане на i9-ка. И да, защо да не сложа? В смисъл, окей е. Това, че не е водно, не значи, че и въздушното не е добро. В момента температурата на процесора ми е 38 градуса на абсолютно всичкия RAM. Плюс че аз този в момента ще го сменя, ще сложа най-доброто въздушно охлаждане, което е в момента. Мисля, че беше Noctua, нещо си там, не съм сигурен, ще ви сложа една снимка и тук. Та да, тогава грешка няма да има.
То не, че сега ще има също. Нека ви покажа иначе как изглежда кутията отпред в момента. Това са двата вентилатора отпред. Сложихме още един такъв отзад. Отгоре също имам други два, които изкарват въздух. И реално с 5 вентилатора всичко е точно. Аз да ви напомня, че днес за първи път ще стримвам с подобреният ми компютър, така че 17.00 във Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. Започваме с GTA 5 онлайн, след което ще играем ролплей и ще има аукцион. Така че не го изпускайте, ще бъде много интересно. А ако видеото ви е харесало и ви било интересно, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!